Хайде, 2025. Все още ли оставяте чехлите си въгъла? Този дизайн е ужасен. Умните хора използват тази разтегателна закачалка за дрехи без пробиване. Кажете с богом на досадата от мокрите чехли, които размножават бактерии по пода, просто я окачате да съхне. Спестява място в банята. Водоустойчива и здрава. По-лесна за почистване, когато е мокра. Дизайн с вендуза за лесно преместване. Подсушете мокрите кърпи и хавли за баня с разтегателната въртяща се вендуза. Пасва на всеки ъгъл, дори и на най-трудните за сушене. Идеална за сушене на деликатни дрехи, а също така е подходяща за кухнята. Кажете с богом на претрупаните плотове, дръжте капаците на тенджерите и кърпите за съдове организирани. Възползвайте се максимално от пространството в банята си, просто я прикрепете към всяка гладка повърхност и завъртете, за да заключите. Вендузата се завърта на 180 градуса, като я закрепва дори върху леко неравни стени. Поставете я близо до прозореца за по-бързо изсъхване на кърпите. Без миризма на мухъл, разтяга се до 120 см, лесно побира големи кърпи. Може да се монтира зад вратата на банята за сушене на чехли. Лесен за почистване, не блокира вратата. Регулируема позиция, не оставя следи. Стои стабилно дори и в слънчеви дни. Може да се използва за сушене на кърпи въгъла на балкона. Този продукт е революционен и задължителен за всеки дом. Майките го обожават, всеки иска такъв, може да промени живота ви. Специална оферта за ограничен период от време. Днешната специална цена, ненадмината сделка, цената скоро ще се увеличи. Купете сега. Абсолютно си заслужава да го имате. Влюбих се в него от първия път, когато го използвах. Горещо препоръчвам. 10 октомври. Функционира точно както е описано. Лесно връщане, регулируема дължина, монтажна вендуза, въртящ се, за да се гарантира, че всички кърпи са сухи, високоефективно удължаване, въртене на 180 градуса. Максимално оползотворява пространството, може би се чудите как го прави.